Уважаеми колеги, позволете ми в началото на нашето експозе да приветствам забележителния форум на Старопрестолния град, който дава един образец за интегриране на образци на съвременната информатизация. Позволете ми да поздравя организаторите на форума, доцент Калина Иванова, доктор Иван Александров, доцент Александър Ковачев и специално демиургът на навигацията, колегата Калоян Здравков. Всички нас ни свързват огромни традиции в размяна специално на електронни ресурси напоследък и колегата Калоян Здравков е един истински съвременен, как да кажа, превъплатен Леонардо да Винчи, който с хуманитарно интенсио намира технологични решения и намирам за изключително благодатно сътрудничеството с него. Позволете ми днес да приветствам специално и колегите Венцислав Велев и професор доцент Велев и професор Таня Тодорова и професор Мирослава Маринела Модева, между които се намира нашия доклад, които са наши автори, рецензенти. Специално бих искала да приветствам професор Лъчезар Георгиев, който е един лидер на съвременната информация с оглавяваното от него дълги години списание издател, продукт на нашия университет и на Великотърновския и днес преминало към един от съвременните архитекти на това информационно моделиране, доцент Загоров, ръководител на катедрата, към която принадлежа. Ще започна своя доклад с това, че форумът е посветен на 75 годишната на професор Младенова и последното, което излезе от нея, това е по молба на създателите на книга, която ви показвам, алманах на нашата катедра в нашия университет, да отправи послание към бъдещето. Тя го отправи с следните думи. Невероятни знания, блясък и академически аристократизъм. На това ни учиха различните преподаватели, които забелязахме между останалите. Техните духовни кодове и европейска култура бяха това, което ни привличаше. Смайваща ерудиция, интелектуалци от световна величина. Уважаеми колеги, като продължение на концепта национално, регионално, местно в докладите на доцент Велев и концептът за тримерното в доклада на доктор Събев, позволете ми да обърна вашето внимание към следните. Единичностите, разглеждани във всяка една сфера, са характерни за диференцираното познание, властвало в мисленето до 40-те години на 20 век. Момента на така наречен информационен бум, който започва много силно да се възприема от 60-те години на 20 век, когато се създават автоматизираните системи за научна информация, първо по естествени науки, после по хуманитарни и обществени. От последната четвърт на 20 век, човечеството пребивава в постмодерната некласическа парадигма, когато престава да се занимава с тримерното и неговите копия, виртуални, електронни и така нататък, които са в сферата на наваксването, създадена в информатизацията от времето 20-те години на Стоян Аргиров. Когато пребиваваме в трасето на разделянето на единичното, на костната материя, дори възпроизвеждана
виртуално, ние пребиваваме в сферата на диференцираното познание. Интердисциплинарното познание на пост-некласическата наука престава да се интересува, това е минало, от нещата като вещи, документите като физически обекти. Изцяло се обръща към контента, защото той е проекция на менталността. Това става във време, уважаеми колеги, когато естествените науки стигат до такова развитие, ориентирани към неврониката, към нашата мозъчна дейност, в която има 150 милиарда неврона, всеки един от който има възможност за 50-100 хиляди връзки с останалите, менталността става главен действащ фактор. Какво отношение има това към сферите на информатизация, изброени така академично от доцент Калина Иванова в обявяването на доклада? Ами общото е това, уважаеми колеги, че както казва лауреатът, Нобеловият лауреат Йосиф Бродски, от края на 20 век хората започват да се интересуват не от нещата, а от структурата на нещата. Говорим за разсредоточен интелект, този, който обхваща тези, с които сме свързани, чрез комуникациите, чрез ценностите. Говорим за това, че менталната натовареност на документите в архиви, в библиотеки, в музеи, видове различни документи, е главното, по което се извършва информационното търсене, и старите кодови на класификации, систематизации, типологизации, рубрикатори, бледо все още покривани от възможностите на интернет, чрез търсенето по ключови думи, кодират и скриват информацията. Само преди пандемията понятия като цялостната ментална обвивка на земното кълбо и инфраструктурата на мисленето на хората, на тяхната свързаност, наречена инфосфера, когато се акцентира върху информацията, библиосфера, когато се акцентира върху книгите, библон, книга, или документосфера, когато се акцентира върху документите, или техносфера, когато се акцентира върху комуникациите, или семиосфера, когато се акцентира върху семантиката. Само преди пандемията се струваха много абстрактни, но ние изведнъж цялото земно кълбо сме болни, като един кошер, сме един разсредоточен интелект, който всички сме се довели до това положение, и вече не е архимодерно да се говори за тези аспекти на менталната ноосфера, сферата на разума. Библиотеките от 40-те години на 20 век са навигатори на информатизацията. Но не сами, а заедно с архивите, с музеите, с знанието за тях. И така, от пределите на косната материя, ние влизаме в пределите на менталността, с които се занимават изброените от доцент Калина Иванова дисциплини, които представляват клъстер. В клъстера, като един грозд, несъобразно нашата специализация, ако съм по нещо специалист, всичко останало е под моята специалност. Не, новото мислене означава съвсем друго, и аз ще помоля предоставените материали на форума колегата Калоян Здравков да покаже схемата, която представлява постмодерното мислене, така наречената отсъстваща структура на информацията, която е нейна носеща конструкция. Понятието за менталните структури, които отсъстват в физическия свят, а подреждат тези материални обекти, каквито са документите, се нарича, въведено от Умберто Еко, отсъстваща структура на информация. Тя е ментална, интелигибелна, духовна.
мисловна, продукт на съзнанието, който не се вписва в физическата картина на света. В тази картина виждаме, уважаеми колеги, библиографията, библиотекознанието, книгознанието, архивистиката, документалистиката, информатиката, информационните технологии, всички палеографията и всички, които си представяте, като едни лъчи на разпръстваща се сфера, където губи значение всяка част на субординация като проява на собствена, как да ви кажа, субективна степен на боравене с възприеманите от теб валенци. Цялото човечество започва да е главен фактор, където всички единичности, дори в една единствена мисловна конструкция, имат равнопоставено място. И в тази схема, в центъра, се намира една триада. Една триада от адресата на информация. Всеки, който възприема информацията като адресирана към него. Всеки, който е в състояние интелигибелно да я усвои, възпроизведе и разпространи по-нататък по друг начин. Библиотеката, всяка библиотека, традиционна и електронна, не само в тримерното пространство на Великотърновска или Национална библиотека, а тази библиотека, която се превръща в твоя, чрез комуникациите, които можеш да осъществиш, чрез библиотеките, в които си чел, пребивавал и познаваш менталните им кадастри. И документа, документите, които ти можеш да достигнеш като четене, като декодиране, като начин на свързване. Това е изцяло интелигибелна и ментална конструкция, още веднъж подчертавам, отсъстваща структура на информацията. Мислителите, които стоят зад такова авангардно виждане, са освен създалият първи подобен труд Джефри Шира в Съединените щати на Чикагския университет, така и такива учени като Лотман, Сибиек, споменатия Еко, Гилеревски и професорите по библиография и библиотекознание на Рим, Алфредо Серай, професор на университета в Флоренция Мауро Гуерини, професора по медийни комуникации в университета на Барселона Марусия Хосе, професора на университета в Гьотинген Ларс Хьолингер и няколко други учени, подробно разгледани в доклада. Уважаеми колеги, може да прекратим показването на схемата. Уважаеми колеги, когато говорим за тази ментално отсъстваща структура, която ни обединява като разсредоточен интелект. И ние в момента сме този разсредоточен, изключително свързване, по-точната дума, интелект, с тези, които ни разбират, с тези, които разбират не само текста, но и контекста, подтекста, надтекста, хипертекста на посланието. Искам да фокусирам вашето внимание, че с линията на изброените професори от Джефри Шира в Съединените щати се премества един център на този разсредоточен интелект, който през диференцираната синтагма на 40-те години на 19 век господства не толкова дори само в Западна Европа, главно, колкото в германската духовност. В тази германска духовност първата педагогическа енциклопедия на Хогоч от Тринберг в 13 век, първата качена след Библията на стана на печатната преса на Гутенберг, библиотечна библиографска биоенциклопедия на Йоан Тритенхемски, първата класификация на информацията на Фридрих Еберт, първата историография на
библиографската информация на Георг Шнайдер и първата обърнатост към ползвателя на тази информация на Фриц Нилкао. В този смисъл американската духовност е в културен аспект една сила, към която се ражда това виждане за менталната свързаност на носещата конструкция, на отсъстващата структура на информацията, на всички реалии в библиотекознанието, архивистиката, полиграфията и така нататък. Тези назовани дати са относителни, защото в българската действителност още в началото на 50-те години се обозначава връзка на клъстера библиография-архивистика. Първата свързаност на тези сфери, осъществена в лицето на академик Никола Михов и професор Тодор Боров. По линия на тази връзка академик Никола Михов, професор Тодор Боров, влиза в България авангардното съизмеримо с постмодерното мислене и България в лицето на Българския библиографски институт, свързвайки тези области, наречени в моя доклад, да не ги изброявам, в лицето на Библиографски институт, става часовник, по който западният свят сверява своите стъпки на информатизация. Това е нивото, към което следва да се ориентираме и за една илюстрация, за тази синергия, която има такива индикации като универсални нови технологии, въвеждането в информатизацията, съхранност на фондовете, всички музеи, архиви, библиотеки, библиотечно информационно образование подходящо, сертифициране на библиотечни умения, наречено пентаграм на информатизацията, под навигацията на библиотеките в света, идва да преодолее на класическото познание разделяне, изречено трагично от доктор Фауст, героят на Гьоте, един универсален ум и в естественото, и в хуманитарното, в универсалното познание. Ве, du hast die zerstört, die schöne Welt mit mächtiger Faust stürzt, ist zerfällt. Уви, разпаднало си съзнание на библиотекознание на хубавия свят, на отделни части. Докато не започнем да мислим за другия, за архивите, за университетите, за библиотеките, за технологиите, като лъчисто мироздание. До тогава ще бъдем реално в диференцираното познание. Ще завърша моя доклад с един водораздел, осъществен в Българската школа по информатизация от професор Тодор Боров и ще помоля колегата да покаже илюстрацията. Наблюдавате, уважаеми колеги, картина на колега Калоян Здравков. Наблюдавате картина, аз ще я покажа и така, тя е въплатена в една книга. Картина на Карл Шпицбек, художникът, майстор на четката, през 1850 година нарисувал емблема на познанието, на диференцираното познание. Това е знаменитият библиотекар на Шпицбек, около който в началото на информационният бум, колега, благодаря за кадъра, 40-та година на 20-ти век, показвам ви книгата, посветена на този феномен, която е депозирана, доцент Иванова, във вашата библиотека и е предоставена на колегата Здравко във вид на информационен ресурс. Със всички права да го ползвате. Уважаеми колеги, този човек е на физическата стълба на своя сектор, своята библиотека, която познава по-добре от всеки друг.
Този човек повече се грижи сам да бъде учен, използвайки всички фондове на своята библиотека. Този човек знае така библиотеката за себе си, както нито един не би го попитал от ползвателите на тази библиотека. Съвременният библиотекар, съвременният архивист, съвременният музеен работник, съвременният технолог, както колегата Здравков от Великотърновската библиотека, както архитектите на съвременната конференция, съвременният палеограф, съвременният книговед, съвременният библиографовед, съвременният библиотековед, съвременният библиотекар стои на интелигибелната стълба, менталната, духовна стълба. Колега, покажете последния кадър, ако обичате. Отсъстващата структура в физическия свят, но така реална, като реален свят, като библиотеката в Северен Китай, която наблюдавате в момента, и една от най-модерните последни библиотеки, създадена в света, в която по уникален начин виждаме бъдещето. И той дори физически може да не се намира в тази библиотека. Неговото физическо място може да бъде някъде в Вселената, казано най-точно. Аз съм щастлива, благодаря колега, за това, че съм част от този проект. И благодаря за това, че в лицето на следващите колеги и тези, които виждам на екрана, и в България има съмишленици, тази свързаност, с която даваме общи плодове. Тук всички присъстващи са научни консултанти, експерти. Единственото в България студентско научно общество, което работи по модела на годишника на Българския библиографски институт, на трудовете по знакови системи на Лотман и на семиосферичните издания на Умберто Еко и професор Сибиек, с които животът ми позволи да се срещна и да разбирам колко е важно кой те разбира.